Хей! Плевен, Майна, Веселина, здрасти! Хора, тък му са двумя, какво да пускам? И се надявам да ми помогнете. Сега се чуда направо на коя игра да играем. Доколкото сега си спомням, че мисля, че последно бяхме на GTA-ката. Я само нещо тук да погледна. Как сме днеска? Как е настроението? Вади! Здрасти, здрасти! Как сме? Дед питам. Да вижи, напишем кучо. Ичко ще се оправи. Опа. Не на английски. Кучо. Кучо. Харе ми е ютубе. Ужас. Кучо. Така, кой имаш тук? Вонстър. БГ, благодаря ти. Вонстър. Нали ще пуснеш записа? Да, да, да. Чакай само да започнем. Влади, добър вечер. Веселина, здрасти. Сенсо, здрасти. Файер Драгона, здрасти. Здрасти. Здрасти, Бастун, Токси Геймър, здрасти, бе. Милкмана и на тебе. Сенсо, добре съм. Викам, чудя се на какво да играя днеска, да ти кажа, двумях съм между GTA и между CS и не мога да взема решение. Тъй, че ако кажете, даже в реално време ще сменя от едната платформа на другата. Въпреки, че си кофти, ама... Да, няма смисъл да ми пращи такива неща в PlayStation. Така или иначе няма да вляза сега в аудио. За нас е важна комуникацията с всичките, ако влезем в началото все още. Значи гледайте ни записите, за да знаете какво точно да правите. Анимал, здрасти и на тебе. Много сме малко, казва Плевен Майна. Чакай, крадеца, здрасти, здрасти. Какво ще играеш? Здрасти, влез в партито, казва Бъка. Чакай сега, аз не знам дали на какво ще играем се. Играй Дърт! Здрасти! GTA! Animal! Ай, Драйв Клуб, казва Плеен Майна. Ами... Тъй като гледам... мисля, че клоним към GTA-ката. Кой ще кажете, хора? Били играл... били играл Драйв Клуб. Драйв Клуб е 2 на 2. Така, значи Бъка, сега и на тебе ти го казвам. В аудио връзка не влизам в началото, човек, защото искам да се поздравя хората и така. Не очаквайте, че веднага след започването на стрима ще влява с аудио връзка. За нас хора всички сте ни важни, не само един или двама, никога няма да бъде някой важен, всички са важни, така че ми е важно на всеки да кажа здрасти, както на Данито, както на Рестона, който казва GTA. Как е и каква е програмата? Каква е програмата ли? Май се уточни вече програмата, да ти кажа каква е. GTA 5. Окей, само на мен ли стрима постоянно ми зарежда? Плеен Майна, това е нормално за Twitch. В началото на всеки стрим е така, докато си наместим местенце, докато ви се наместите местенце, така става. Джордж, здрасти, Бляхик, здрасти. Как си, брат ми, Рестон, супер. Имах раздвоение на личността на какво да играя, но да ти кажа, ето GTA-ка... Имах очаквания, че някой така ще каже CS, ама няма. Никола, здрасти. Здрасти. Бъка, да, благодаря за разбирането. Между другото, тък му да ми зареди така, то тък му ще дойде времето. Играй Far Cry 4. Ами, с удоволствие бих е играл. Въпросът е, че то е хубаво да играем с някой поне от чата. Поне сме заедно в мултито, защото да не е така скучно. В смисъл, че сам самичък, нали, с непознати хора. Между другото, тя е много весела игра, защото има едни режими, на които, да, прав си. Между другото, крадеца, много си прав, защото ме подсети, че имаше едни режими там.
примерно скачаш в едни дупки и вътре има примерно 200 парсета и ти трябва ги, да ги стреляш или там, когато си искаш да ги правиш. И така. Добра идея, между другото. Firefox, благодаря ти за фаура. Къде е Елена? Как е Елена? Елена е добре, мисля, че ще влезе в чата. Тя се движи нейните работи, имаме се задачки и така, обяснявал съм го. Ко ще играеш на GTA 5? Ей, Лешпер, пусни дърт, казва Toxic Gamer-а. Здравей, Влади, или си кучо? Гащи, здрасти. Far Cry с мен утре. Вие превъртяхте ли? Да. Между другото, много добре, че ма подсети крадет за нея, защото се подсетих за нейните режими в мултито. Уж си куче пък мялкаш като разговаряна котка. Това са котките, бе, те винаги такава, като има стрим. Значи няма стрим, ни мялкат. Почваме стрима и мялкат. Не мога да разбера каква е идеята. Искат да ме саботират ли нещо? Жокера, здрасти. Мартине, Мартинката, здрасти. Предлагам един час това GTA-ка и после може да обърнем на Far Cry 4, обаче не в това, което сте го виждали. Ще ви пусна едни мапове, които много-много ще са кефи, много ще са смеми, между другото. Доге, казва Данито, ще играеш. Ко ще играеш на GTA 5? Fire Dragon, никой не планувам, човек. О, Дрифтера, здрасти, Дрифтер. Как сме? Да, май, Влади. Вади, според теб ще има ли Трета световна война? Вау, какъв въпрос. То вече, да ти кажа, Веселина има, ама тя няма да и с бомби, да ти кажа. Вади, каква е бонус играта на PSN? Сенсо, не знам бе, човек. Все още нищо не са казали. На PC или на PlayStation 3 играеш? На нито едното, на PlayStation 4. Изненада. Хейст, казва Анимал. Ими, я да видим колко сме. О, пълна е тук къщата. Мале и още малко. Така. Има трета се чета за ние. Метро 2035. Да, е то. То тя си вече... А! Вижте какво инфо е. Аз не знаех, че може да има такова инфо на колите, бе. Леле. Вижте параметрите, какво яко са изкарани. Тук спидовете, много яко. Мисля, че до сега не беше така, бе. Я, тая acceleration отгоре. Покажи се да се видя, де. Данито, няма да стане твоята работа. Десети ни видяли я. Да. Сетих се за играта. Еми, какво да ти кажа? Хубаво е. Far Cry, да, ще има то България, ще е вътре в световната. О, Редстоун, наши ни ползват за изтривалка, да ти кажа. Вземи бъгито. На кое викаш бъги, бе? Къде видя бъги? Но това голямото ли викаш бъги? Има го това от доста време. О, добре, добре. То гледай това къде и горе. Хейст, моля. Еми, ако ми пратят покана, аз няма да организирам хейст. А, виж, ето. Между другото, ще си мутна камерата пак. Това микрофона, защото да не имам таком. Фейскам, плиз. Еми, нали имаш, бе, Джордж? Имаш фейскам, бе? Аре, хейст. Ще правим. Който иска хейст, ето го. Чакай малко. Малко патрони трябваш да заредя, човек. Вади, апгрейдвай кулите, вече си по-висок ранг. Гащи, много хубава идея, между другото. Браво. Вади, къде е ли, казва Веселин. Ето сега, значи гащи, гледай, сега ще изкара малко пари тук на хейста. И после, вече тя няма какво да ми каже. Курума има ли тук? Курума арморът, ето. Така. И после гащи може да наистина точно това да направим. Много хитра идея. Вади, къде е Елин? Давай, казва. Аре, ти пасали ли се с мене? Ще ти на папагал ще се правиш. Кога ще стримва Ели? Във втората час. Ей! Здрасти, Мими, здрасти. Ей, нищо!
Та и си много сладък, казва Данито. Нали? А, направо ми да те схрускам. Благодаря, благодаря. А, искаш да влизам и направо при тебе ли? Добре. За дружна, какво беше там? Дружинка, най-добре. А, човек, карай по-нормално, бе. Какво ти нещо? Вчера Елито ме нарече Георг. А ти как се, как се четеш? Аз Джордж ти викам. Вари след хейста, ако искаш го пусни. Ами да, да, да. Между другото, племе майна свири на китара и ни прати едно записче. Обаче, човек, аз се опитам да го пусна на микрофона, защото няма как да го пусна по друг начин. Защото скайпа го изкорених от компютъра и никой няма го сложи повече. Ама то ще се чува пак, нали, няма нищо. Какво правим? Ама чак, че. Аре, аз тръгнах го търся. Къде е такова ти, бе? Какво ще правим тука? Имам чувство, че аз ще се изтърся някъде, ама. Судор казва Казиров, благодаря ти. И на какво играеш Far Cry 4? На PlayStation 4-ката ще играе. Купрем се. А ти до кога ще слизаш и се качваш? Кво направи, бе, човек? Някой се гръмна. Леле, той е глупак, се гръмна сам. Абе... Ужас. Е, добре. Значи все пак ще има и по-зле от мене. А, дигнах левел май. Или точно накрая. CSGO, играеш ли? Да бе, Firefox, аз даже ниска... Как се дава рестарт? Free mod. Какво значи free mod? И добре де, както де. Скайпето само забавя компа, точно така. В неделя заминавам на море в Камче и Варна, казва Ванко. Супер! Супер! Еми, може само ти завиждаме така леко. Крис Док. Ей, Крис Док, здрасти, здрасти! Как си, бе? Точно така, как Джордж. Така, играйте хейст. А, опитвам се, ама то са самоуби, нали видяхте? Той не играе на комп. Единствено CSGO, нали, на комп, защото нямаш как, няма как по друг начин. Така, айде втори опит. Арде? Аз се качвам, тука пък ви кот ще ти прийти. То, що има такава джипка, значи, Влади, утре може ли драйв куп? Окей, Мартинката, имаш го утре. Даве, даве, разбрахме, че свирката ти много хубава, може да ни я свихабиш вече. А ти карай по-намалко по-добре, бе, човек. Какво ти нещо, бе? Обърната с кола направо е направена нищо, бе. Дай, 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 дай. Ня са женим ся, не сме на сватба, карай там. На хейст отивам, не привлича внимание ся. Ох, че си. Та Firefox-а играй ми, да. Просто трябва да се поговорим. Аз по принцип днеска имах някакви такива наклонности към CS, ама... Така, стига бе, човек, пак тая игра. Казва Гъргамел. Ой, кой не ти харесва, Гъргамеле? Ама не, не, ако изчакаш... Ако изчакаш, ще видиш После ще сменим играта на една друга изненада. До сега не сме играли заедно на стрим. Имате ли Майнкрафт? Не! Какво правим сега?
човек. Тос, къде ма свлечи тук, бе? Даката БГ, благодаря ти. Виж, с походка на обирджия отивам. Е, аз нямам Far Cry за PlayStation 4, а имам само за компа. Такова да си... Идвам, ей, човек, чакай ма. А, то тук не мога да се скочи пък. То си иначе стран... Не, не, човек! Не! Провалих мисията, аз. Ужас, ужас, ужас! Ние сме тук някаква трагедия събрани в едно. Великолепната четворка. Трагедия, втора част. Не, трета част. Това е трети опит. Това е джипа съм аз. Сериозно ли? Е, ще береш ядове, смене много. Чули за Pokemon Go? Да, бе, чухме, бе. Елито кара по-добре. Мечка страх мине, не? Така да си купя време. Как се пише Steam да ти добавя? Koty Project? Точно Koty Project. Как си го написал? Firefox, насякъде сме Koty Project, човек. Защо не си с курумата? Това не е моята кола. Вади някой път компетитив. Crazy Dog, ама трябва да извън стрима, заедно с Мими. И ти ще се оговорим и ще играем. Ега ти погледа, казва Джордж. Ко правим се? Здрасти на всички, каза който поръжи. Ейли, вярно е, така. Ели така. Анимал се смее. Така. Казваше нещо за цели се спря. Да бе, че днеска бях готов по принцип да пусна и като влязох и питах, нали. Това и тук 10 човека поне казаха сигурно GTA 5 и така. Но може приорно втория стрим да направим един CS, ако се оговорим, който може. Който иска, примерно, може да направим и гласуване от сега. Ма аз от тези хръсталаци нищо не виждам. А, виждам. Добре, човек. Аз те разбирам къде трябва да отиде, ама. То кучето саката работа е. Стиш джапанки, аз се подхлъзнах предния път. Ох, добре. Здрасти, Ели. Благодаря ти. Пратих ти покана, после да ме приемете. Да, да, няма проблем. После само, че. Е, като е вярно. Нали, помниш, че в Steam се пише Bad Wolf? А, сигурно. Оф, тук тия стръби. Чакай. Така, напред. Скочи сега. Айди сега тука. Чакай! Чакай, ма! Как да дойда? Ти ще ме убиваш ли? Кой ще ме обреш? Мале, ако ми играеш една перка, направо ще отида долу. Долу на пътя ще отида. Моля ви, този път не умирайте, се смее Данито. Аз нямам CS. Спря ми тока и сега пише от телефона ми с 3G, казва Бъка. Спря тока ли? Ей, Бъка. Ти откъде си, Бъка? С тези джапонки. Направо е фаер. Направо, гледай какво... Излагация. Ама, какво да правиш? Та, хора, кажете за втория стрим, между другото. Този стрим ще сменим играта с Far Cry и ще ви пусна ини прасенца малко там да се посмеем с тях. Ще бъде готино и забавно. Ама, кажете за втория стрим дали искате да се организираме за един CS да направим. Hitmaker BG, благодаря ти. От Фовия. Може би искаш да кажеш от София. Японки бе. Спрях ли ти тока, бях ли жестока? Плевен майна? Да. Ти таковаш за себе си
напомняш. Е, обаче, много кофти като не са пишете еднакво. Лион ли, благодаря ти. Да, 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 ЦС, казва Мими. ЦС искам аз. Окей. Приобличи си дрехите в GTA. Да бе, анимал, ама тя или така се харесва. Абе, вари, няма да ти убива, това съм аз. Ами даря, ама с перката случайно. Аз няма да мога, казва Джордж. Аз съм съгласен за CS, окей. Флафи ще яде цари... цар... цар сенца. Прасенца ли най-вероятно кърдеца си иска да напиши? При мен няма ток, казва лавата. От Букофия. Ама, да, аз съм за CS, окей. Давай CS. Гащи, направо втория стрим обаче. Уу, какво става тука? Плен майна, ай, после ще... какво става, ей, човек? Аз не съм подготвен за такова нещо, аз никой не съм готов, по принцип, ама... Аз ще умра. Какво прави се? Де ти ли е, братчет? Кой? Кого убиха, бе? Не са мене. Дон, Пепи, тебе ли те убиха, човек? Е, поне малко да бях при такова минал, бе. Боби Прото спря тока на блока, където живея. Боби Прото ли? Боби Прото чара да се жив и здрав. Че си рожден ден и от мен. Жив и здрав да си. Пловдив майка. Аз съм за CS, окей, Ванстера. Втория стрим ще играем CS. И аз днес имам... Данито, сериозно ли? Ви много рожденица, айде да сте живи и здрави. А? Ко стана? А, тъй ли трябваш да стане то? Мене ме убиха... Бе, жалко. Ама чакай, виж, то ни пусна. Успешно се едно сме го направили. Виждаш ли? Аз взима този дефектния тук. Арди! Арди, Дон Пепи, давай. Си, звали, ако искаш ме прекрасти стим на Crazy Doctor Is The... То може ли? Чай, че виж какво прави тук, чакай малко. Там ли трябва да се качим? Ей, сега Влади с джапанките идва, кученцето. Че аз нямам кого да убивам, бе. Ооо. Що никой не вижда мазо? Кучето сега ще оправи работа. Не, кучето взеха да го убиват. Ой, важно. Почнат да ви убиват, да не ви убиват, защото предсаквате тъй всички. Тук ще взема птичка. Не, че ми трябва, мари. Контейнерчето. Куче кара моторница. Кой го уби... Ааа, Пепи, абе, влизай, бе. Значи като... Такош... Ей, убихте, кучек. Вай, толкова е за сладък. Благодаря ти, Веселине. Биг спит. Имаш ли книжка за кола? Да, бе, Джордж, как? И половин милион километра, сигурно. Крейзи Дог, ти си навсякъде. заради той ли казваш? Куче такова...
Лавата лок. Куче ми, да. Здрасти, Дидо, здрасти. Ела при мен. А, да дойда при тебе. Е, късно ми. Как си бере, Влади, скавейко, гледай, прави ми уникален обир. Това е за пример. Това е просто... ни такос нещо не си гледал, бе. Дани, здрасти. Кога CS? Митко Бест, ами след този стрим. В смисъл, към 11 часа, човек. Най-сладкото кучи мучи сучи на света. Ари Дон Пепи возима. Ще дода. Айде с джапанките. Айде, доверявам се живота на тебе. Кой е? Джета ни тръгва ли, бе? Аре, бе! Виж, рапър! Аре, бе! Или тото и стратегия ли? Аз ще показвам средни пръсти. Може да помага? Влади, ела мен на джета. Давай, давай. О, за тоя здрасти. Док из дед. А, давай из дед. Крю Реонс, the best. Кво е това, е, Лионли? Кориган из кул, благодаря ти. Колко пъти на ден? Акаш. Газамлезен, газамиезелен. Газамиезелен. Ти заради това или питаш? Ти си куче, ти си куче, ти си сучи. Ей, виж кога, моя гъс не е зелен. Аз ко правя, бе? Що съм на джета, бе? Абе, човек. Аз чета Митко без БГ, благодаря ти. Аз гледам две профила на крадеца. Аз идвам с джета, не се притесняйте. Ей, сега кучо ще ви оправи. Иди с автомата. Всъщност със средния пръст. Тук имаше жив човек. Ама беше жив преди да умре. Аз... Така, епа... Да, кво? Аеродинамични... Средни пръсти, каза Сенса. Кое е демониус? Хаго, а кои? Елделас Тортилас? Джаджа Гуао. Играл ли си Scarface? Не. Ели не е спряла стрима вчера. Вярно ли е? Да, и за това виж повторението. Защо няма камера? Цветомире, благодаря ти, ама как да няма камера, бе? Даже да ти кажа, две камери има в момента към мене насочени. Влади, хвърлим стики бомби. На кои, бе? На моите хора ли, бе? А не, бе, Влади, беше жив след като умря. Гащи, да, бе. Беше жив бе, преди да умре, бе. Ох. Какво влизане на лодката направих, направо ги поторясах. Те страли да ги убиваме? То се наш човек, що да го убивам? Какво стана, бе? Абе, Пепи! Пепи! Влади, аз ще ги очиста, ти само се скри и чакай. Ама какво стана, бе? Какво стана, бе? Хова. До 2 часа мисля... Хола! Ти ги възкресяваш. Не, не, не.
къките на полицаите. На къките на полицаите ли? Вади, ако не беше в чата цяла нощ стрим. Те, дали? Направо? Здрасти, еле. Моя любима, помниш ли ме? Казва Данито. Направо в гащите им влезе, така си буторясък. Привлечи се житието. Нали? Така си буторясък. С нощ забрави стрима, аз помислях, че ще ти видя, Влади. Ей, Милина, ако не бяхте казали в чата, направо... Какво правим се? То ние сме свършили черната работа. До другата седмица може да сте го минали, казва Firefox. Фел. Рушен, док. Не е рушен. Българишен. Отдолу пише мадишен чинишен. Да, бе, като се обърна на обратно, отдолу пише мадин чинен. Знам, що те хора, бати. Вече и няма и кучета китайски да му са не види. Ело, не, една котка роди, обръщаш отдолу мадин чина, пише на котенцата, бе. Какво? Какво? Аз не съм виновен! Какво съм направил аз? Добър, Хейс, добър. Наистина добър. Да, прекрасен е, наистина. Гръмни полицайите за дигита. Добър вечер, вече от Сливен, казва Хенкел. Здрасти, Хенкел. Ще оставям 21 часа, че ми почва. Хавай 5-0, окей. Ха-ха-ха, цветобире. Вари, до тогава ще е българска майка направо да прави сбира. Лисица, казва Данито. Може и никога да не минете, казва. Firefox най-вероятно е това, по-скоро. Здрасти, за първи път съм на стрима. Искам да те питам, нова съм в GTA 5 и се чудя колко струва един апартамент. Кола, като я купя без да имам апартамент, как да я викам? Хари BG Pro. Ами не са евтини апартаментите. По принцип е хубаво да имаш към някъде така... Де да знам, зависи. Едно... Поне 250 хиляди, за да си вземеш някакъв, що горе, добре. 50 човека, хай, благодаря ти, плея майна, много сте добри, благодаря ти, Ванстера. Кой изпуснах Елешпер? Хенкела изпусна невероятен обир. Честно ти казвам, човек, тако с чудо не си виждал в живота си. Вари, не си ти виновен, някой лефтна. Аз помислях, защото съм се забавил, викам, чак пак толкова. Аз предния път се претрепах у лодката да бързам, чак клигнах там, у краката им отидах. Кой написа в чата, сериозно ли щеше да се покажеш? Ние ви за това е, просто ако не знаех, после отивам с летели да изгасям, нали, работите, и ако не знаех, че не е спрям стрима към морето. Как се мърдат очите на догито? Ем, че какво е? Здрасти от Северозападна България, откъде е Цветомире? Да, бе, окей, мерси, доги, отивам да ям кебабче. Та така, Хари. И после разни коли там, гаражи, ти можеш да си купиш по принцип само гараж без това. Мебо, елф, си, благодаря ти. Така, захвърлете ма тук, като скитник на никъде. Харесам аз. Тъй както съм облякан с тъс поза и с тези червисаните устни. Вие ме оставихте на самотния остров ли? Мале, кога ще го качваш? Който е? Здрасти, Влади, артефакта, здрасти! Влади, когато влезнем в партии, заедно трябва да ме unmute-неш. Да, бъка, знам. Знам, много добре знам кой такова. Invisible, хе-хе. Добре, тук нямаш ли? Джетчета, те са респаунали, изчезнали са джетовете. Човек, сега ще трябва плун до там, бе. Айде, но галантно, влез. Ай сега излез нагоре да не се удавиш. Куче. Какво направи, ма куче? Къде си, бе? Или ти слушали записа? Опа. Ми може и да не, защото ние не сме се виждали с нея. Къде съм аз, бе? Къде сте ви?
Харесам аз? Аха, видях къде съм. Така, знам, аз имах предвид, че е смешно. Къде е лекученци новия апдейт, карти, мивки? Да, бе, тук бе, тук е. Сърчице ни праща Хазе... Казартута. Кой ти е любима на мене? Коки. Тази вечер. Че се го спрява. Влади да се покаже, казва за тоя. Или що не се крие. На майната им направо ти оставиха, нали? Влади, влизай в хейст при мен. Пак ли е? Че къде той? То няма хейст, бе. Ари, вайнт ма има. Таман мога съм стигнал брега. Що с чист джапанки? Кучешката плувай. Смайли, йокър, джокър, джокър, нещо такова май. Благодаря ти. Мале, токът излезе от студената вода, търси ли го в гащите? Ча! Ворък гейм, каквото и ча, три букви. Да, плувай кучешката, самоуби се. Не бе. Дълги хай, здрасти, здрасти. Моя пък е розов, щом него е зелен. Аз запитам, това обир ли? Да, е ли? Как? И не си ли личи? Аз обирам в момента. Вади, ти си кът пиян, тък му се качи и падна. Да. Друг хейст ще има ли? Друг хейст. То сякаш да се имаш нещо, ама... Давай, давай, сега там цифричките ще пуснат. Да бе, японки бе, Влади. Влади, джихадиста му вика да се крие. А тук сега ще я малко да се поразвеселя. Цифричките, айди, такова. Мониш ли ме, любима моя? Монлиш ми? Кво? Дали та монли ли? Или помни най-вероятно. Хора, ако някога, като сгрешите важна буква в думата, се сменя значението. Вади, що плуваш там? Имаше лодка малка. Та или? Чай, връщам се. Не бе, шегувам се. Да. А, кофи. Кофи. Е, те пък фалшиви. О, замък. Виж сега какво ще стане с замък. Щупи го. Миро, БМВ, благодаря ти. Имаш покана в джоб, лист. Да, имам. Ти ли, ти си King AG ли, бе? Да носи ти. Ха-ха, Данито. Към... Влади, намери ли покемонки? Аз да. Еми, давай. Аз чувам някакви гласове, ми се причуват. But you did it! Because you... I'm gonna let you out of the world! No, I wanna get to... Beat up world! Чай да спусна аз малко звука. Ехо, ехо! Някой чува ли ма? King AJ! King! AJ! А, ти детската градина ли? Куче, дръж пръчката. Гледаш ли кеча? Мотор или АТВ? АТВ. Мотор. Да уинарис? Али играва ли си с други стрима? Не бори мели. Ами, не, не. Дръж пръчката. Пожелавам ти късмет. АТВ или байк? Байк, байк. Котето, дето е куче, да знаеш, що му стана нищо. Пусе, да, Влади, каква порода си. Добре, добре съм, като и ти си тук, казва Данито. Кразила едно, благодаря ти. Ако беше на компютър, и аз щях да дойда, казва Firefox. А, вина, къв изи говори ти е? Кучето не ви разбира. Аз те чувам и ми гърмат ушите. Ама аз как мога да ги мутна тези момчета, е?
А? Аз па нищо не чувам. Иначе, харесва ли ти песента? Да, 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 Плевен. Да. Даже искаш ли сега тук в този промеждутък да я пуснем? Я да видим. Ще кажеш дали се чува. Това е от Плевен майна. No longer races. Защо? Аз ми се струва, че не ми върви днеска с хейстовете. Брайан про праща хейст. Аз ти имам да гледам штурите съседи по комеди. Yeah. Влади, не е ли крезила, а не е кръзила? Добре. Той няма пари за кола, ти голямата яхта искаш. Настройки. Да. Ами, благодаря ти, Плевен. Много готино свириш. Трябва някои реквести да правиш на някакви песнички такива. Напсувай ги тез. Искате ли един стънт да направим, е? Бъка праща нещо. Аз ти... Добре, добре. Окей. Не знам колко са чупли майна, ама няма готовност да го пусна в това. Опа. А, така. Вече мога да викам колкото си искам. Да си мутна аз микрофончето. Ще направим тук едно стънче и така. Но, ама кефеш, доги. Благодаря ти, гърга... А, не, ти не си гъргамел, бе. Кой си ти, бе? Ай, че баш си ми там. Газамел? Газами? А, газами... Газами е зелен. Добре, де. И ти ма кефиш, да? Много хубав ник имаш така. А защо стана зелен? Влизай в хейска. Ма ти направи ли го? Сука, блят. А, без такива. Без псовни на руски, американски, чингистански, арабски. А, всъщност то изчезна това. Айде, прави го и да апгрейдваме, казва Гащи. Добре, значи сега колко е? Ето, едно правим тук едно състезаници. Влади, изглежда ми наприятно пръдно. Изглеждаш ми наприятно пръдно. Що бе? Продай пратките, които събра вчера Ели Скавейко. Тя всичките ли ги събра? Много макефиш, да. Дайте на Влади 10 лева за една баница, казва Бляк Хикс. О, Бляк, как си е? Е, тихо, тихо. Аре, бе, аре, пускай ти пък. Трябва да се напълни тук, да няма място за дишане. Не, бе, пусни го на 45% микрофона. Няма проблем. По-добре, изключвам. Не, паднах туалетната. Дени хакера, благодаря ти. Че тък му... О, с моторчета. Батито ли да взема? Айри, батито ще взема, въпреки че не ми е такова, но... Аллах Акбар, Данита. Станимире, здрасти. Ние събра 4. А пак можеш да ги продаваш. Здрасти, Ерко, здрасти. Ерко, ти? А, ти откъде си, Ерко? Ти имам да вечерям. Окей, Крейс Дог, какви гранули с вкус, на какво ще играеш? А, на какво ще играеш, на какво ще едеш, де? Ти имам да вечерям. Казваш, значи ще едеш гранули. Чат, хареса ли ви песента? Е, какво минаваш отгоре ми, като трамвай? Е, абе, а те бе, майниса е чик. Добре, на джойстика големи мъки, не само... Но и... Чакай, после ще го прочета. Crew Realms Army...
щом казваш. А, знаеш ли на това състезание май не съм го карал тук? Или поне така си мисля. Само секунда тук, хора, да не се отпритрепим. Не бе, не бе, май не са бе, човек. Гледай го то, то не мога мери пътя. Тръгнал ми на мотор да кара. Гледай го какой. Давай, давай, кученце. Хора, малко, малко ме изчакайте, не мога да чета в момента. Дайте 15 лет за кокъл на доги. Ее, ти, ти около кокъла ще има и нещо... Нещо така, бая месо около него. Тук си позволих да прочита направата отсечка, ама тук на завоите не става, хора. Паднали? Ето, тия се блъскаха, двама паднаха, бях седми, станах пети. Ето, четвърти станах. Ти си направо... Ей, ко стана ви, кома изпреварихте? Ле-ле... Май ще стана трети по мои изчисления. Да, ето. По изчисления на труповете около пътя, станах трети. Ох, дано финиша да е някъде там. Ма... Не... Да... Чакайте малко, хора. Чакайте. Моля ви, сани ми са сърдети. Ели, помагай. Втори съм. Не, не, хора, изобщо няма ви чета нищо. Не, трети съм. Добре, има шанс да ви прочета нещо. Абе, няма да чета. Той трети да си пак е добре от 16 човека. И то с нетунинговано бати. Аз нямам... Ох, нямам тунинговано батенци. Тъй, като гледам някой, никой не ще да идва. О, о, какви игри играеш, Цветомире? Можеш да видиш всичките ни игри в профила, само той си позволих да прочета. Кога ще има Far Cry 4? Ами ай сега ще видим като направя състезанието да видим на кой ще превключваме. Чакайте, хора. Давай газ. Бати, давай газ. Ей, той да не е две обиколки, човек. Ох, това как ни го буторясах. Ей, той е на финала ли ма мина, бе? Не! Ще стана трети! Трети! Поздрави от Видин, благодаря ти! Идвал съм във Видин. Кеф има града. Какво 15 лева, бе? Аз ще му дам от остатъци сега заданието. Антония прибиване. Така, Бистрица, защо? Вари, защо от Вари се чуеш от къде си? А, поздрави от Видин. Така, ако искаш ще подам чата. Кажи 15 лева да купим 100 кила пържоли. Доги, като вдигаш предна, ставаш по-бърз. Ама, виж какво, трети на 16 човека, трети да си, добре. Вали с тия звуци, да, ние състезаваш ли си или друго правиш? На PlayStation 4. Моля, моля. Хай, Влади, аз съм геймера, ходих в Технополис, гледах игри за PlayStation 4 и PlayStation 3 и видях за PC, тя беше... Ето трети, кучето е трети! А, така, CS1 пише, че има код, обръщам и гледам, някакъв код сами. Пробвам този код, направо нещо и пратих Steam име. Awesome Martin. Аха, тоест... Давай, той има вътре код. Браво, браво, че си победител, ама аз съм на трето място. Здрасти, Ватко Атрок, здрасти! Много готино куче, благодаря ти, Жокера. Аз в моя град, селце, няма с кой да събирам покемони, единствен приятел. Така. Е, тук исках да квитна, бе. Ай, после ще квитна. Rated job, плюс 50. А, добре. За колко се взе GTA 5?
Хора, да куитвам ли или да таковам? Или да... Ей, топ! Аз докъде да питам. Влез в хейст, казва. Кай, имам преда, който... Не, в града. Сма гръцата. За колко си взе GTA 5-цата? Нямам представя колко беше. 130 лева мисля, че беше на промоция. И така. Здрасти, здрасти, sweet мечи. Sweet мечи. Ало, Салдурчо, как си бе? Васко Про, здрасти. Кака Про, си улична превъзходна? Ерко, не бе, човек. Не съм улична превъзходна. Аз съм такова. Аз съм Акита Уну, нещо кос. Вари, купи си бати, плиз, казва Скавейко. Давай кулите да тунингуваш. Да излизам ли? Да или не? Да излизам ли? Да или не? Има ти малко секунди, там долу в дясно се виждат от кучето. Значи 100 кила ми е... колко... 12 китс, благодаря ти. Колко месото се е налия, трябва 700 лия. Ама че съм умен, значи 3 години гладен няма да стоиш, казва Джордж. Да, така, да излизам ли? Или да оставам? О, е, да. Да излизам или да оставам, винаги е с да. Не, абе хора... Кога ще има Far Cry? Не. Да, да, да. Какво е то да, бе? Да излизам ли? Или да остана? То винаги е да или не. Хора, 10 секунди. Да, не. Е, това е много грозно. Твоята е много грозна. Е, брат, не е чак толкова грозна. Брат, като отиде в гората, чак вълците се палят огън да не ги доближа. Влади, разбрах, че сте се скарали с Hyder Gaming. Той е направил клип, с който доказва, че не е знаел даже кой с тези клипът казва, когато има шибани интриганти. Да, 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 ама то не че сме се скарали, ние не сме се скарали, аз още не съм се карал с него. Аз отидах налично, говорих с него, излезе пич и така. Въобще не съм се карал, караха са феновете по-скоро. Става, излизай, стани. Еми това да, това не е... Стой, излизай, да. Стой, излизай. Хора, на въпрос като ви задават, сега ще да ви кажа кучето, като ви задават въпрос, който има две неща за избор, не казвайте да или не. Да остана или да изляза, да, може и за двете да е, нали? А, гледай то зад мене, каква колица има, бе. Мале, каква е готина. Тихомир казва, излизай. Вие сте наполовина ми чувство. Гей, каква е готина? То стръгнал с багажа. Що? Що станахме отвътре, бе? Как мога да сменя камерата, хора? Що станах отвътре? Той е ли го и пуснал така? Махни се, бре. Ай, забравих те, ме казва Хенкел. Ами, бе. Що да забравя? Не съм изобщо. Стани, стой, излизай, ха-ха-ха, казва Ерко. Абе, да му се не видя, аз нищо не мога да видя тебе, къде съм аз, къде сте ви? Натам ли хода? Така с изхода. Не, насам трябва да е. Така е направен мапа. Е, не, мапа не, аз съм го играл, бати, аз се ударих тук челно направо, ма заболя от вибрацията на джойстика, ма заболя направо. Да... Не може да го пуснал нарочно. Ах, гадняр, амус гадняр. Тут аз нищо не виждам, бе, човек. Къде съм аз? Гляй ръката ми, ко прави. Така, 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 така. Ооо, сблъсък, титаничен. А, човек, ба, иди са, бе. Няма да блъскам 100 пъти, бе. Ама, че си свиня. Ааа, той заболя много. А, тук отдясно, който иска да мина, аз нища. Който е хостнал сервера, състезанието го е пуснал. Така, аха. Разпърсан да се играе гадняр, амус гадняр. То нищо не се вижда, човек. Ей, майни са, бе, аз бързам, ме. Нося родилка. Но кучи с мене ражда и бързам. Пиу, пиу, пиу. Куче, нацени L1 или L2. Няма, бе, човек, не, не, не. От бутона за камерата не се сменя. Къде отидах аз? Що отидах там? Какво се случи? Къде съм аз? Къде сте ви? Какво правя аз? Аз ще карам ли днес? А, добре, оправих се.
Разбрахте ли какво е станало пак във Франция? Какво е станало, бе? Ние? Я казвай. Ирко, кажи. Оооо, мале! Щупих двете гуми предни направо, бе. Сори, нуб. Здрасти, Влади. Здрасти, здрасти. Как си кажеш ти? Кридъл. Не съм нуб изобщо. Аз съм тот бат ти отрепаната. Отрепания начин да караш. Ау, че и две обиколки. Ужас. Едно мъжка куче на име Влади ли ще ражда? Не, не, не. Атентати. Току-що каза, че едно куче ражда се единственото куче. Не, бе, друго куче носа, бе. Сгазиха 80 човека с тир. Леле, сериозно ли, бе? Човек, направо ще ми стане след малко лошо. Ето къде сега ще направо... Направо за да ми става лошо, човек. Бах ти буклука, и тя и колата е буклук, и камерата е буклук. Пърт пърсън. Ето ви сега. Колко исках ти това. Вари, помниш ли ме от Skype днес по-рано? Ако си се писал... Да. Сетих се. Сега ти видях това. Ника, се сетих. Няма, аз ще го изкарам този състезание до края. Терорист. Ами много кофти работа в това, 80 човека. То това е... И потруших се тук. То това... Бях ти ужаса, дето. В смисъл, жертвите са 80 или... То ясно ми е, че от тиркат мини отгоре тя, ама в смисъл може 80 да са сгазани. Тя пък примерно да са само 20 смъртните случаи. Съм множество събрал се да гледа зарята по случай. Сега направи над 70 души загинаха. Хари съм аз, бе? Аз летя. Мале, ужас, ужас, още нещо ми купуват лаптоп малък. Ще замените, аз съм малък. На 10 ще бъде супер. О май гад, каза Джордж. Но той много гадно, което се е случило. Много гадно. Човек. Значи 80 човека са смъртните. Случай, маля, маля. И не знам тази страна с какво го и заслужила. Той нещо, но... То всъщност няма страна, която да заслужава такова нещо. Отвратително е направо. От една страна някой път... Ох... някой път... като живеем в такава малка държава, поне не привличаме чак толкова внимание. Добре, да ви кажа, 9-ти да финишираш на той отвратителното състезание. Не казвайте нищо за атентата, ще изкарва бебето, бре, през устата. Лорък, гейм. Пратих ти лично, ако искате след стрима, прочетете, окей? Имало е деца, ужас, ужас, ужас. Много съжалявам за това, което се е случило. Наистина. Толкова време куче, по едно бебе няма. Влади, кога Surgeon Simulator, каза блях Хикс. Awesome геймъра. Чао, чао, човече. Къде отиваш ти? Какъв ще ти е лаптопа? Кога ще има Far Cry 4? И 50 с опасност за живота. Маля, маля. Какво ли ще е през 2020, защото какви атентати? Добре, тук излизам. За начало да излизам. Вари, да те хоснали, имах 40 човека, дето ме гледаха от 9. Наско, както сърцето ти говори, така човек. Много ще бъда благодарен, иначе, но... Така. Радостин Съпчев. Здрасти. Кога ще приключиш? Кое кога ще приключа? Стрима ли? Ми по принцип в 10 часа. Влади, купи си батиде, плиз. Кавико, що е? Ели, здрасти, само на Ели. Firefox, благодаря ти за хоста. Много ти благодаря, гледай кой човечен си бяга там.
Кога ще има Far Cry 4? Ами, чудя се, бе. Мале, какво го чакат? Той е дето кара тира. Аре за тунинг, Влади, и сега, ако ни излезеш, тук съм казва. Ами, Fire Dragon-а... Чакай, само да видя, само да се ориентирам къде е играта. А, ето е. Че, че си изсипа игрите. Така, Наско, благодаря ти много за фаура. Ами, Джордж, кво ли го чака? Той е на тира, да ти кажа, нищо не го чака от това... От това, което е направил, да ти кажа... Каквото им да му направят, мислиш ли, че и да го убият и да е цял живот в затвора, какво може да му правят? Нищо. Супер гадно е, нещо е направил. Имам работа, затова съжалявам, че ще се видим утре. Няма проблеми, Никола, няма проблеми. Тук съм казал Ренстон. Аз купувам 23-ти, тогава ми е бърде. Казвал съм геймера. Кога? На 23 септември? А, добре. О, ние сме 45-ти ранг вече. Ели, 45-ти ранг. Между другото, аз ще отидем първо с корунката. Тук нямаше ли някъде още едно сервисче, бе? А, трябваше да има едно сервисче тук. Е, той малко по-близо. Да отидем там в него. И да видим корунката какво ще има отключено и какви пари ще бъде. Ще направим и това. Ще си направим извода какви пари ще харчим. Между другото имаме в момента пари, ама трябва да ги после да ги повъзстанови малко. Ели, ако слушаш, той няма да са чак толкова скъпи нещата, да не се стряскаш. Host Coty Project, така. И аз хостя, благодаря ви на всички. Благодаря ви, хора. Да знаете, че за нас това е много. Всяко нещо, което ни подкрепите по една или друга причина и начин, благодаря много. Ох, аз да ни я чупя толкова с много, защото... Чао, бай, гудбай, гуднайт, адиос и всичко такова, окей, Алсамера, благодаря ти. Чао, Жокера, ако и на мене казваш чао. Хайдър Гейминг е... А, за той е... Айде, значи виж, обиди... Нека да уважаваме всеки човек, който по някакъв начин прави нещо. Хейтва и ти хора, които нищо не правят. Тези, които правят, поне нещо правят, създават. Сега може да и... Каквато и да е темата, каквото и да е, всеки си е свободен да прави каквото си иска на този свят, но моля, моля тук в нашия канал да няма... за други, нали... Стига харчи, ня! Знаеш колко се очудих, когато чух клип на Хайдър Гейминг да говори за вас, каза Ел Макс. Ами да, да, да. То после там се разбра, че някакъв дошъл тук и е излъгал нещо и така. Четвъртък ми изкарват паспорта, другия месец заминавам за Гърция на море. Лудака, браво! Аз отивам да играя CSGO, ще дойда на втория стрим. Мерко, задължително ела да играй ми. Малко да те пострелям. Че вчера малко ти беше, не вчера, онзи ден. Там кога играхме CS, не знам. Охо, ще дойда мими. Не знам, 60 секунди. Добре, добре, friend request-и пращайте, после ще ги приемам. Влади, ще слушам Сарима все пак. А, стрима. Добре, добре. Чакай, бе. Ей, не, бе, човек. Това ще дам сигурно $1000 заради той оттъркване тук. Ти направил клип за вас в той... В Ютубе, казва за той. Мхм. Как, че големи отстъпки. Отстъпка ми правят на стоковите. Перфектно. Зато 11 бона, извиняйте, ама не я да дам. 10 000, значи, той за двигателя си заслужава наистина, защото с корумката си прави ми... Той не се заслужава. Вади, хостовете могат ли да говорят?
Теди, теди. Теди, ама влеза да ти кажа, не знам какво ще правим, човек. С пеншена. Аз си я харесвам, не знам, що трябва да е ниска. Стрит съм с пеншен. Само ще таковам. Ха-ха-ха, обещах ли? Обещаваш ли? Ха-ха-ха. А, да. Марава. Аерославе, здрасти. Ел Макс ти праща едно сърчестие за тебе, ели? С вас да говорят? Ами, да бе, по принцип могат. Ама, що? Не мога да разбера идеята. Ще дойде на втория стрим, окей, Мартинката, окей. Имам операция. Така. Продай турбите, които ели взе. Ако тръгне, за какво мирише? Не знам за тая. Вари, дай дрифтърската кола, ние да тунингуваш, плиз. Не знам, чудя се за това дали изобщо има някакъв смисъл, защото ще стане по-ниска, мен не ми харесва това нещо, честно казвам. Трансмисията ще я направим и турбото не можем. Еми, то това е, човек. Енджина е това. Значи, заслужава се специално на корумката. Ешек бе на раба. Теодоре... Добре, айде да видим какво искаш сега да видим сега. Я да видим. Що не ми излиза това предложението ти, бе? Я да видим тука. Ага, дойде. Идвам. Как да видим, какви са ти свежите идеи, Теодорчо? Градушката ми, майката казва. Сериозно ли, бе? А, здрасти, Теодоре. Здрасти. Какво правиш, бе? Нещо видяш си ми в сенците, викам, ай, ако искаш да играя някакви стънт рейси от новите или нещо друго. Ами може, аз по принцип почнах, тунингувах малко корумката. Да, гледам, че стрима. Ами аз съм тука на едно стънт рали някакво. В смисъл, гледам, че има някакво домене стънт рали. Да, че си лосата с къстъма. Първия горе. Градушка. Лудака, къде имаш и градушка? Поздрави от Варна, супер! Джордж, това ми е любимия град, ти знаеш. После измислях нещо, ще ти кажа по Дискорд. Окей, окей, Мими. Вени би ти. Благодаря ти, ама аз мисля, че ти смееш, ама. Ели, Вари, като... Пръднек, на какво мириш? Ай, за това е. Де да знам, бе, човек. Поздрави от Бълчик. Благодаря. Вчера, вази жегата, днеска ми спират тока на два пъти. Тей, Теди, ко правим? Еми, ако искаш някои рейсове да изиграем. Еми, добре, може. Значи, знаеш какво? Значи, сега ще изпратя на нещо. Искаш ли дуел да направим пак? Аз да бъда с корумката апгрейдната. Добре, тогава по-хубаво аз да го хосна двамата. Да. Обаче ще я направя сега ниска. Я кажи ти, твоята корума правил ли си е възможно най-ниската? Защото аз я ползвам за хейст, иначе ако я ползвам така, да, както трябва да се състезавам, бих я направил ниска. Ама иначе кофти, кофти си я да е ниска, нали? Да. Ясно, добре. Аз за тези дни не съм си направил ниска, аз съм апдейтвал всичко се несъл от турбо-мурбо и така. Добре, ами чакам да пуснеш едно състезание и такова ми. Само ще прочита малко тук в чата. Аз съм от Варна, казва Sweet Мечи, браво, супер. Пловдивски... Пловдив имаше градушка. Ао, ужас. И градушката каква беше? Ужасна, голяма, едра. Ние защо ние CS? Вени, във втория стрим ела ще има CS и най-вероятно аз ще играя. Кой говори? Анимал, това е Теди, едно приятел, че тук ще играем заедно сега. Това е комуникацията в PlayStation 4, автоматично се свързва, много готино измислено. Почти изобщо, всъщност ко почти изобщо не се отразява нито на интернета, нито на PlayStation-а по някакъв начин да го скапва или да му взема от ресурсите. Днес гърми, буря, дъжд, казва Ел Макс. Ел Макс, ти откъде си? Вари? Конта. Зато е. Къп Божинов, здрасти!
Ще ви поканя за хейст, казват цифричките. А цифричките, ако искаш ела да се... Ама не, то пък ти не можеш на дуела. Примерно после може. Invite да, видях, идвам. Приемай, защото аз уж го цъхнем, аз да го хостам, пък ме пусна с някакви дума. Ага. Дано да лепнат. Чай малко ще усиля. Само един човек има някакъв. Да те чувам. 90 ранг. Я кажи нещо. Нещо. Ага. Сега... Когато е ниска, ние много кофти. А според мен аз се играя на компютър и дори не си лечи много, каза Firefox-а. Еми добре, може да я направя ниска, ама по принцип ме притеснява, че в бордюрите може да, да се удря много кофти. Аз съм от Ботев град, близо до град София, Йомакс. А, ясно. Поне само цвета кажи на ранята. Ай, зато ай сменим темата и какво-то удари на тази тема. Ели тук ли си? Отидете да правите секс в стара, какойто и. А, тук искам си моята. И, кой е? Дуела не може ли да бъде? Е, стига, бе. Не знам, не може да е с направил корумката. Ей, мама му. А, аз съм малко. Добре, де. Hot pink. Добре, хубаво, виж. Е, тая ще се избера и кот стане сега. Какво да правиш? Чикс не си такова майката, защото градушката 5 см дебил едното топче. Леле, и какво... А, чакай бе, ние не сме да надоял, е. Или надоял ли сме, на кво сме? Дуела, ма с много хора. Теди. Не избяга, бе. Чакай, не ма блъскай. Кой ранг съм на това? Над тайп лимитейшн. Теди, да, че имаш проблем с нещо си над там. Не знам що така. Хоро, изчакайте една секундичка. О, Теди, не искам да те удрям. Не, дано да не паднеш. Ама нещо, някаква лимитация, не знам що имаш. Да не е нещо годинито и уни. Аз... А, тук не е хубаво успоредно да играем. Не съм свърши бана CSGO. А, добре, Ерко! Леле! Какво беше това е? Ще ходя да ям, идвам, окей? Та в Балчик имаш ли много това потрошени коли? На мен ми се е случило да се удря в бордюра. Мхм, ясно. Ооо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 о PlayStation 4 или комп? Анимал по принцип зависи от гледната точка човек. Аз идвам от компютър, в смисъл такъв, дълги години съм си купил компютъри и съм виждал и двете страни. В момента имам компютър, на който мога подкарам също добри игри, но предпочитам да е от PlayStation. Много рядко нещо ще заби, нещо ще прегре, изобщо много рядко ще се случи нещо в геймплея. За мен е единственият проблем на компютъра е Windows-а. Това е проблема. Разбираш ли? Самия Windows много спъва игрите и прави проблем. А, Теди, какво се случва, бе? Нещо бъд ме изписа, че си някакъв NoType и така нямаш звук. Аз ли? Да, така ме изписа. Еми ти апдейтна ли си конзолата с последния фърмуер? Да. Ими, що така, бе? Някой път така стане, и на други се слуша.
PlayStation 4 по-добре, защото може да играеш всякакви игри. Абе, той по принцип на компютъра може да играеш всякакви игри, ако си ги купуваш, нали? Говоря, защото сега той време за теглянето на игри малко ще отмини, защото защитите стават все по-сложни и по-сложни. Пък и гейм студията вече се плащат достатъчно добре на тия да не ги бутат. На PlayStation 4 трябва да се плаща, за да играеш онлайн, понеже аз така съм чул. Firefox, да, 100 лева на година е, но да ти кажа, то не е само да играеш онлайн, имаш много-много други неща. Дайте горе в средата. Не, то много... Защо толкова кратко време имаме за избор, бе? То някакви секунди само. Ели, ако не си на втория стрим, няма да дойда, каза Йо Макс. Ай, защо така е? Как си? Аз не съм виновен, защото... Що ми прочете... аз съм виновен, що ми прочете съобщението. А, Ерко, за кое бе? Аз съм ти прочел съобщението. Значи, нали той ми... Той трябва да правя, бе. Здравей, Влади, Недялко, здрасти. Влади, при мен само жега в 10 часа беше 31 градуса. Мале, да, е то в Раднево по принцип си е горещичко. Де колко човека ви дам? Нищо, оставя ги, дай, да се напълни. Дай. Дай, не може ли повече? Не може ли 32 човека да сме? Гяеш, Коста? А, то ти не си хоста, бе. Да. Супер. Знаеш как, аз съм значи, хоста, не напусна 4. При някакви други. Може ли да си говорим? Лудака? Смисъл? В PlayStation 4 може да си говориш, да. Ай да ви каня за хейст. Теди, искаш после да един хейст с цифричките? Добре. Уж Коти Project, то пък куче има в екрана. Еми да, защото кучето обича котки, бе. Батито съм аз. То я съм с бати. Ама нието нинголно. Моята ти нинголна. Дефолт? А, не. Да не му тижи нищо. Ти касуеш 5-6 там такива допълнителни работи на мотора и то става по-тижък. Шегувам се. Аз съм стък, даже ти дават и безплатни игри, точно така с Кавейко. Всеки месец, даже не съм ги гледал новите какви са, трябва да ги видя. Искам да видя геймплей с това странно държание, искам да видя убиване на хора от Ели, казва Йо Макс. Абе, Влади, играй Евро Трък Симулатор 2 с вола на някой друг стрим, втория CS, Ели да чете, казва VNBT. Ми трябва да я заим тая игра. Влади, сори, грешка, сестра ми каза, че беше 31... Не 37, сериозно ли бе? В смисъл, 31 ли е било или 37? Много е 37 градуса в 10 часа, бе. Леле, направо сме като някои банда мотористи. Нали? Ти виждава ли с какво часа по толкова сново? Нищо е, какво лош? Аз бях видял един път дядо Коледа, Снежанка и други на мотор. А, айде, кой беше той тръгълниците, ние удивителните. И то с къде фръкна, чакай. Айде, аз ще фръкна скоро. Аз съм 8-ми, никъде не фърча аз. Обичам картофи. Аз съм 3. И аз обичам, който го и написал, но не мога да прочита името. Особено пържени, сега е смисъл сурови картофи, кой пак обича? Да бе, блъснах се в ъгъла и сега... Та много лош, 7-ми съм, а бях първи. Те ли, че аз значи съм те разминал току-що? 6-ти съм. Аз съм 9-ти. А, ние бе, ти като си 7-ми, аз 8-ми, няма как да съм те разминал, бе. Също супер топло смисъл, басейн 10 сутринта. Опа, извинявам се, човек, извинявам се. Някой път неволно удрям другите хора, то съвсем неволно става, разбираш ли? Мен не е път ме удари. Айде, мотор ми на оттъм е някакво. Назад на годало, нали, да не умра.
като падам от високо и той направо е спружиня, не? Ага. Пръкне. Аз идвам след тебе, да знаеш. Ви там ние ще се блъскат и малко. Ти кой си? Девети съм, ме. А, значи аз те виждам. Да, бе, има един за тебе, един малко по-нататък, аз съм ост. Влади, Вили, ти си куче и ми обичаш, ама котките. Ни обичат кучетата. Еми, те кого да ги направят, като ни обичат? Дърпайца. Не! А, човек! Човек, ау! Паднах, бе! Знаеш каква простия направих? Ударих се във ъгълчето. Аз съм четвърти. То и аз съм прати. Сега пак ли ще ме пораженяваш тъпотор? Се сечеш. Ще карам на задна гума за по-бързо. То и аз така карам. Ама от тези завои... Бачи то, ако не го караш на задна, нищо не остане. Айде пак, new person lab. New faster lab. Премести малко кучето да се вижда. Който бе? А, позицията ли? Ами 11 съм, хора, аз зато и го казвам. Е, сега точно ако го преместя... Не! Кой беше той изквичавания? Обичам домати. Аз съм участвал. Добре, че се участвал, ама... Ни колко човека сме? 16. О, аз съм 11. Е, че то добре, бе. Аз съм 7. Аз много мразя да губя. Мразиш да губиш ли? Да. Няма как да победиш, ако не си загубил, да знаеш. И аз много обичам картофки, казва Вени. Не се вижда полицията. Как не се вижда полицията? А, позицията. Да. Не се вижда полицията. Къде да съм чата? Бе, обичам всичко. МЧТ-я ми, Вени. 33 гледащи. А, идея е оня как го минах. Значи, накрая има един джъм за финиширване. Оня маняка скочи малко по... нали, аз го минах във въздуха някакво. Гле, аз се превъртя. Аз скочих по-надалеч. И направих цяло превъртане такова. Е, сега хора, сега ще прочета, извинявам се много. Е, Влади, девети си май. Девети или десети май? 33 сенса, благодаря ти. Аз имам котки, а Чичо ми има куче и когато... 11 чак. Нещо. Аз съм четвърти. Така и когато мина през нас, кучето се радва на котката, пък тя настръхва, кучето се радва и иска да играе с нея. Да. Оп. Ето, изместихме кученцето. Тя ще кажа ти после, че мапа. Задно обичам Хитлер. Добре. Аз съм втори. Аз обичам ябълки. Влади, честит имен ден, да си жив и здрав. Всичко най-хубаво. Имен ден ли? Кретердо, какво ти стана, чик? Какъв имен ден, бе? О, как сте? Как се? Здрасти. Каня ви за хейст. Ще ходим ли на хейст? Да, аз вече лепна. А? Вече лепна. Тъй ли, ама аз не съм, е сега ще лепна. До сега това, че казаха, мъче. Обичам жени, задно. Финиширане, уоу. Финиширване. Канете, тъй, аз обичам дине с сирене. О, Влади, здравей, жаден съм, здрасти. Фур край, ще има ли? Файер... Fire Dragon, честно да ти кажа, много ми се играй, ама айде примерно утре, става ли? Утре ще комбинираме заедно с Drive Cube. Ето какво ще правим утре. Мапа не се вижда, казва водака. И
Сега как мога да лифтна, бе? А, вече мога. Лифтвам. Яко доги, Редстон, благодаря ти. Ели, къде си освен в чата? 15 юли, имен ден празнуват Владимир, Владимира, Влади, Владо, няма лъжа и няма измама. И на мен нищо ми няма. Еби, добре, айде да ми честито името. Не знаеш, че имам честно да ти кажа характер. Да... Чувал ли се за Владимиров ден? Влади, ти, Ели, сте най-добрите стримари според мен. Благодаря ти, Блях Икс. Хеван, Клевър, благодаря ти. Ядеш ли конско? В какъв смисъл? Вади, айди, Хес. Давай, давай, идваме, идваме. Не се ли личи? Обичам пичета. Добре, Скавейко, обичай си ги. Кой ще ма инвайтни? Теди, ти вътре ли си? Ехо. Нещо изчезна тедито. Ели, къде си освен чата? Тя май и в чата ни е, тъй като гледам. О, ох. Корунката между другото станала много бърза и пъргава. Приятелите ще им вайпен? Ми трябва. А, то това е стънтове някакви. Айде, цифрички, инвайтвай. Ако ми каш цифрички. А, това е Бъз Луар ли той или не? Как се пишеш, бе? Цифрички. Мене ме инвайтнаха за един хейст, ама дали е той? Суджук без суджук. Чакай, че ми крашна. А, значи той не си ти. Имаш пъпка на врата. А, не, това ти е опашката. А, вени, вени. Ели, здравей на теб, благодаря ти. Страхотна си. Вари, чакам да пуснеш Surgeon Simulator. От колко време чакам да я пуснеш? Трябва, бе, блях и зверна и сън. Ай, утре. Утре започваме с малко Surgeon. Превключваме на Far Cry. Кефим се известно време и после превключваме на Drive Club. Става ли така, хора? Тос пък с тос мотор, що караш към срещу мене? Та бе, те, тук е Англия, бе. Ей, тос какъв хубав дрифт ми помогна да направя. Добре, че беше дебел, да ми отмести малко колата. Е, тя корумката станала много готина след ти. Искам да отговор или Влади. Как смисъл къде? Ели си е смисъл те да се каже пред работното място. О, Калака, здрасти, здрасти, как сме? Ели, искаш ли да поговорим? Къщи прави разни неща, така... разни работи, работи тя. Тъй, аре пусни камерата и иди при брат си. Ело, Макс, то хубаво, ама... Прави ми го за общото добро. Еш, какъв красив... Това... Какъв красив... Ти еди, ко правиш? Карам. Като муха без глава ли? Не. Ястай. Чакам цифричките да пусне нещо. И той е направил... Той беше нещо от Джуниор. Ма... Първото го забравих. Трябва да завършва на Джуниор и е той ям. Ако те вайкнеш. Ех, Тъндър, ако може да не се обижда в нашия канал, независимо за кой стример,
Значи Коти Project поддържа и уважава всеки един стример и неговия труд. Моля в нашия канал да не се... Ето и затова ще го кажа, защото после някой може да го използва неправилно това нещо. Казвам го, че ние не подкрепяме такива изказвания и не стоим зад тях. Моля, всякакви обиди към всякакви други стримери и каквото и да е било, реални личности, сега да обиждаш примерно някакъв от игра е съвсем различно, защото той не е съществуващ реално. Но да обиждаш реален човек, ние не заставаме зад тази идея. Ето казвам го и това може да бъде използвано, ако има нужда. Така че прейте се сметката какво пишете в чата, хора. Към... Шумахер. Вари, котка ли? Какво? Котка ли? Да, бе, две и те са разгонени, двете, бе, остай са. Чувам ги как мялка. Да, бе, то и аз кът почна да вие и аз някой път става една... Една хармония. Ай, Хънтъра, така както го написа първия път, излезе, че обиждаш, тъй като гледам, ти си за него, така като гледам, добре, окей, бъди си за него, само че ти не знаеш, че ние с него сме в много добри взаимоотношения, така че това, което в момента правиш, ти уронва твоя престиж да говориш тук при нас нещо. Аз, значи, на него ще му дам отчет за това, което ти написа и той ще търси сметка за това, което написа, така че моля, не си позволявайте такива неща да пишете, защото после ще се чудите откъде ви е дошло. Моля да не се бамват и да не се махат хора, които пишат разни такива неща, защото това нещо, после всичкото, аз ще го покажа с минута, час, видео и всичкото. Ето как, ха-ха, комеди води, куче млада такова, куче пак изнасилват котките. Да... Защото точно така стават недоразуменията, идва някой пишло на, нали, с извинения, нали, пишло казвам, защото хора, нали, да си имаме уваженията, нали, ама както де, и почва да прави разни такива интриги, после излизат разни неща, да знаете, че от тук нататък сме взели мерки, ние си ги знаем и какви са мерките, и така. Имаш един бан да осъществиш, кой знае. Евентуално, оня смешник, дето се прави на интересен. Най-хъв си ти. Елмакс, виж сега. Не. Нека да оставете хейтерите да си хейтват. То изобщо няма проблем. Но нека да знае, че това нещо, което той написа, на него ще му донесе... лоши последствия, щом е фен на Хайдар, ще му донесе лоши последствия при него самия. Така че, хора, нищо не знайте, не дейте да пишете глупости. Бади е най-добрият стример, а Ели е най-добрата стримърка на света по една... По една, двамата, всичко не се обиждай, моля. Няма, бе. Влади, инвайтнах те. Я да видим. Къде, бе? Ма, пиши ми как се казва, же. Сега това ли си ти? Goat27? Нещо, Junior. Junior? А, иначе не си ма инвайтнал. Дай пак. Дай, бе, Влади. Мисля, че вчера беше Junior нещо. Като го каза... Това се сетих за Тейлър Суифт. Влади, викаш, сам си го вкара, викаш. Ими да. Така че...
И аз съм хен, но съм за вас пред него. Няма значение. Всеки, щом се отделя от времето и стримва, е достоен за уважение. Всеки си има различен стил. Харесвайте си стиловете, които на вас ви допадат. Вместо да хейтвате, просто харесвайте. Значи алтернативата на лошото е доброто. Що трябва да избираш лошото, като можеш да си избереш просто доброто. И така. Вади на дом, бе. Ей, ако живеех близо до теб, ще да ти щупя канчето, ей. Тук се уважаваме, пишло. Казва Лудака. Да, бе, вантнах ти. Завършвам на 27. А, не, бе, той на 27 завършва, бе. Значи, той е този. Айде да инвайтниш и Теодор. С хикчета от ляво и от дясно. Коя е Assassin's Creed? Вари, и че мога да инвайтниш? Мога ли? Да. Сесията била пълна. You want to join, quit, enter. Сигурно искам. Оджан Трит, благодаря ти. Владия номер 1, благодаря ти, Джордж. Вали отгоре пише Елена, трябва да го правиш. Е, то всеки път да го то... Аз не знам кой ще играе, да ти кажа. Не се знае дали ще играе CS, че идва буря. Ами, Алфа, кой ми е любимото? Значи, да ти кажа... Да ти кажа, най-любимата ми Assassin's Creed е първата, която излезе. Али, искаш ли след втория стрим да играем двамата GTA 5? Искаш ли? Какво, CS ли чувам втората част? Каза Кретердо. Ами може, може. Зомби, здрасти. Ми, супер съм. Здрасти, Дидо, и на тебе. Хора, не хейтате. Хайдера, той е готин пич. Хейта. Странно за него, той е много готин. Да. Така. Вади, гледал ли си филмът си Код 999? Много интересен. От началото, после става скучен. Най-накрая някой ми произнася името правилно. Кожан Трит. Еми, много се радвам, че съм успял. Вади, сешъна е пълен, ще те поканя пак. А, ди засети да каеш. Трейзър, здрасти, Трейзър. Ай, споко, Влади, си казва Елена. Казва скъпи. Ама ели да играе, че Влади като изкара късмета и ще трябва да си продам писит. Кретир до къв, няма, бе. Коя ти е ли обичат кола в GTA? Моля, коя ти е ли обичат кола в GTA? Надявам се, че той автокоректът ти е замесен тук в това изречение. Ами, обичам... коя кола обичам в GTA-ката? Обичам си Рипърчето, въпреки че не го карам. Ама си го обичам, нали? Петко, вече съм в едно аудио, вече говорим с Тиди. Какво мислиш за видео играта Майнкрафт? Ами, добре, просто не съм фен. Но не ми харесват... Кожан Трит... не ми харесват големите пиксели, само това е. Здрасти, виж клипа на Хайдер, говореше за теб. Хайдер ли, що го обиждате, той е пич. Кой обижда Вени? Никой не обижда, точно обратното, Вени. Ей, хора, искам много добре, преди да изразявате нещо, Вени, преди да говорите. Никой не е обиждал. Точно казвам, дойде някакъв негов фен да ни обижда нас. И аз въпреки това се отнасям много добре. Моля ви се, четете точно какво се е случило, за да няма такива недоразумения. Моля ви се. Защото точно така стават слуховите, точно така стават после издънките. Моля ви се. Утре ми операцията, но за всеки случай ви обичам. Удака, с теб сме, дано всичко да мине както трябва. Вали, много яко се смееш, благодаря. Здравейте, Радостина Бест. Айде, мала хост от мене, Наско 1000, благодаря ти много, човек, жив и здрав да си. Бъгнати. Жуни пак. Да жойна ли пак? Какво ми бъгнал, бе? Не ми бъгнал, бе, ето е.
Ти иди, какво правиш? Прилетя с полицейски хеликоптер. Аз какво да правя? Къде да... Неговата сесия или какво да джойнвам? Човек, то един хейс ще бъде за 10 минути. Влади е истински пеп дирисе боец. Нали, Ерко? Това е най-любимото. Най-любимото ми това. Разбрах всичко, казва Йо Макс. Или не искам да ти убивам, просто искам да живея по-дълго, че Влади веднага се грижи за мен да умра по-бързо, безболезнено. Фен ли си на Outlast? Не мога да кажа, така. Спрете с Хайдер, слушайте, той е меден глас на Влади и се наслаждавайте. Благодаря ти, Ерко. И от мен е хоста, ама голям, колкото те пили още 50-50-50 направо, казва Рестон. Благодаря ти. Хостон ти е с 13 човека, айде лека от мене, благодаря ти, Наско, жив и здрав, ще ти пиша налично и така, задължен съм ти. Ще гледаш ли филма Assassin's Creed? Задължително, стига да се появи под някаква форма. Сори, не знаех, да, Вени, защото да не става после, нали, така. Точно наобратно се случи, ама той този дето дойде да хейтва тук, той просто ще съжали, нали, заради това. Тъй, че фенове на Хайдар няма смисъл, защото ние сме в добри отношения с него. Няма смисъл да хейтвате, защото хейтвате самите себе си. Това искам да кажа към някои, които слушат стрима, или го подслушат, или гледат повторението в момента в YouTube. Е, че Влади, ти познаваш ли се с Хайдар? Да бе, писали сме си, особено, нали, сега, аз и отпреди го знам и си го уважавам, момчето, нямам абсолютно нищо лошо към него, даже напротив, много готин пича изобщо, само добри неща мога да кажа, така че... Да, макар че той, ако говори за този Хайдар, който има YouTube канал Хайдар Гейминг, де си подиграеш на някой ютубър. Смисъл. Може, ние, то всеки си има различен стил, разбираш ти ли? Всеки си различен стил, но... Нашия е такъв, неговия е такъв, на третия е съвсем различен. Всеки си успява по неговия си начин, евала, важен е успеха, не начина. Нали? Тъй, ние днеска май не да правим такова, тъй като гледам. Хейст. Аз ще покарам малко. Ще покарам малко такова колицата. И в 10 часа ще прекъсна. После ще играем може би на CS, може би на нещо друго. Ще видим. Сега ще се оговорим последните минутки. Кво става? Йо-йо, смайли. Джуйни пак в хейста. Ами, не мисля, че няма смисъл, човек. Защото то, за толкова малко минутки, те 5 минутки, 6-7 минутки остават. Какво мислиш за играта Арк? Готина е, обаче... О! Кво е това е? Готина колица. Та е от новите. Влади, вчера умрях. Не можах да ти пиша, но се спуках от смях. Трейзър, разбрах какво се е случило. Не се притеснявай за... Там нито за съба, нито за нищо. Каквото кажеш, там ще прехвърля, не се притесняй. Важното е ти да си оправиш нещата при тебе. Вали, искаш да направим някой филм на GTA. Ами принцип прави хейт видеа. Ели, отговорим по скайп. Джуйни пак в хейста. Ама, давай, няма смисъл, бе. После да знаеш, че аз като стане 10 часа, излизам. То и я. Аз към толкова да. Вече ставам. Пък и аз не те виждам тук е човек вече. А няма смисъл, това ще бъде последните минутки. Аз горе-долу чета в момента чата и гледам да раздвижам колата. Няма защо ели за теб и Влади всичко. Защо ели за теб и Влади всичко ли? Ели слушка, смайли. Може се с мене бе. Да, искам CSGO, плиз. Добре, Ерко, добре. Само всъщност не мога да кажа, нали, аз ли ще играя или Ели ще играе. Нямам представа, нали. Тя ще каже дали иска CS, дали не иска. Аз знам, че тя не е много голям фен на играта, зато и не искам да я мъча, нали. И заради това само казвам.
Рейсинг, али я? Ага, тук някакъв рейсинг ще има. Аз бях с предимство, ей, бях надясно. Цес, ти ми обещава, окей. Като разгоня на малката котка, да бе, тя си така бе. Котка ли чух? Да, Цитомира котка. Котката чу... Разгонена е, кога да я правя сега? Аз съм кучи. Кога да я направя? Да се намира мъж. Толкова много има на улицата. Постоянно бяга. Емчи. Да се занимава там малко. Ей, пешкир такъв, не може да си направя дрифта. PlayStation 4 е по-добре, нали? Animal... Аз ти го препоръчвам, няма да имаш проблеми. И поне знаеш, че като си го купиш няколко години, няма да мислиш за видеокарти. Мене ме хвана яд, бях си купил преди време компютър с най-мощната видеокарта на времето там, да, и после изведнъж излиза ново поколение видеокарти и ти се оказваш, че с някаква никва и всичко ти насича. Докато при PlayStation и Xbox-а, дай да кажем, че при PlayStation е малко по-добре, всичко е оптимизирано и искат, не искат разработчиците, трябва малко да се стегнат там и да направят игрите да тръгват на PlayStation-а. Сега кофтия наистина ограничават графиката по такъв начин, но горе-долу ограничават разни безсмислени неща, които така или иначе, като почнеш да играеш играта, нито гледаш как ти лъщат джантите, че не ти... проблясна в очите нещо, нито такива, нали, глупости. То и го виждаш първите няколко секунди и после спираш да го виждаш, честно казвам. Който и да е... Вали, как ти е скайпа? Наско, скайпа ни е Koti Project с долна черта. Всъщност всичко ни е Koti Project с долна черта. А! Тук имаш и полицейска кола, бе. Кво стана? Изчезна. Пиксел такъв, казва Джордж, нали? Тория стрим само CS ли ще има, казва Бука. Еми, аз ако превключа хора на CS, не мога да изляза от него, просто не се заслужава. Аз се оправих, разтърсих се и намерих хакера, репортнах, дължи 20 евро, но аз казах, направи ли го още веднъж, ще съжалява, че се е раждал, казва Трейзера, и добре, важното е, че се оправил. Така, тя бяга, не ходи на центъра, бе, а не... Дерника, не на дерника. Ей, кучо, загония като разгонен базик. Говори, казва Кретер, да, за каква видеокарта говориш, че доста години няма да се мисли за покупка на видеокарта. Не, имам в предвид, че като си вземеш видеокарта, най-мощната, след няколко месеца излиза някаква друга по-мощна и се оказва, че ти не си с най-мощната вече и... И така, смисъл, той не ми харесва това постоянно бягане след най-доброто, нали, и така. Кое е по-добре, PlayStation 4 или Xbox One? Еми, значи аз предпочитам PlayStation 4 поради това, че предлага по-добри резолюции, по-добри графики на някои места от игрите. Хаха, ти си куче, а пинчера ми е правил секс с котка. Сериозно ли? Вади, плиз, гледай аниме 4x4 на камера. Може ли да ти пиша по Facebook? Да, можеш, няма проблеми. Е, да, казва Рисон. PlayStation 4 поради по-добрите технически параметри и по-добрите портове на игри, като резолюции, като графики. Сигурно с PlayStation 4 е малко по-добре. Единствено съжалявам за тая рейс играта, която има при Xbox One. Но мисля, че в България... По-познатата конзола е PlayStation-а, отколкото е Xbox-а. Не мога да кажа така със сигурност, но мисля, че масово по-разпространено е PlayStation. Тройка, четворка, вторка, двойка искам да кажа, пишкир, ха-ха-ха. Беше тръгнал да кажеш нещо за Ark. Да, харесвам, извинявам се, готин. Харесва ми играта, просто тя е за PC, а ние по принцип играем повече с PlayStation, иначе е готина като идея. Наистина, това, че можеш да развиваш играта заедно със своите приятели, е супер, нали, като идея. Така, някой да ми каже дали се заслужава да си купя Acer Predator 710. Чао, Влади, благодаря. Анимал, пак съм тук, Дидо Прото, окей, ама аз след малко така или иначе прекъсвам. Или може ли да ви звънна в Skype?
Значи REST, това е това преимущество за звъненето, може да го имаш, ако си наш subscribe. Нали, съжаляваме за което, ама просто разбери ни, че няма как с толкова много фенове да разговаряме, защото ние през деня си вършим и нашите неща. Всеки от нас с Ели се занимава с нещо и си имаме задължения, така или иначе. И просто ако всеки може да ни звъни по всяко време, нали, просто... И затова сме го ограничили към хората, които са ни субскрайбъри. Това е... Рипцес... Вени, Вени, във втория стрим, в 23 часа. Вени, чули? Защо не направите омегля? Джордж, може и да го направим. Може и да го направим. За сега правим... В момента сме съсредоточени в правенето на сайта. Айде, чао до 22. Не, бе, удаха до 23, бе. Това куче ме възбужда и като се засмееш, усмихни се за мен, Влади. Наско, плашеш ме. То винаги е усмихнато. Дългия, плиз, утре драйв клуб. Да, бе, Плевен Майна, утре ще играем и Far Cry 4 в първия стрим. Ще играем и малко Surgeon Simulator за Black Hicks-а. И ще играем, после ще играем един час цял в драйв клуб. Даже може и повече от час. Чао, ще се върна в другия стрим. Окей, okay, Анимал. Чао до после, казва Светомир. Вади, имах много красива котка. Дали познавам някой с Xbox? Не. Опашка, детето ти умря, амино. И съжалявам. Хубава котка е била, Трейзера, но съжалявам много. Видя ли демото? Не ми остана. Какво става? Пратиха ми много съобщения, че тук е ставало нещо. Хайдар, мога да те уверя. Може да изгледаш повторението. Дойде един твой фен, дето разправяше някакви глупости за нас. Тук, нали, там нецензурни думи. Аз му казах, че ние сме си в добри отношения, няма нужда да ги пише тия неща и някакви такива. Абсолютно съм те похвалил даже. Можеш да го видиш в повторението, можеш да си спокоен. Мисля, че разбрахме, че двамата сме пичове и се уважаваме от това, което правим. Изгледай си повторението, ако, нали, имаш някакви съмнения, няма проблеми, то аз винаги го слагам и тук, и в Ютуба, но да знаеш, че имах твои фенове, които идват тук и много провокират. Ще кажа името на човека, който провокираше. Вземи си твои мерки там, защото той поражда на кофти такива емоции между феновете, а пък аз лично абсолютно не искам никога да се карам с никой, разбираме. Моя начин на живот е въобще да не правя, аз не правя нищо лошо на никого, просто даже ако мога да направя добро, го правя по всякакъв възможен начин, помагам на приятелите си и на непознати и на всякакви и така. Така че можеш да бъдеш сигурен. Това не се притеснява човек. И така. Трейзър, само ще помоля, говорете си налични, не тук, защото не искам Коти Project да застава зад някакви изказвания. Така че моля, говорете си налично, Трейзър, моля. Според мен трябва да е макс гигабайт собствена памет, така, сегашните игри изискват е така. Имаш какъвто и да е проблем да подкараш по-нови игри. Ами Creator до PlayStation има достатъчно много RAM и тя е доста бърза. И така. Идвам да гледам Наско 1000, гледам теб. Наско май хоства пичага. TeraBG, да. Да, той ни хоства, за което много благодаря. Ние с него се говорихме преди малко. Той не са кефи, доколкото видях. Аз ще му пиша налично, няма проблеми. Много благодаря за това. Фокусер. Окей, окей. Ще излееш ли от аудиото ти? Окей, окей. Чао. Чао, чао. И така. Айде до после. И така, хора. Дано да се наедеш, казва Георги БГ. Да, тук може малко да съм поизпуснал коментари, ако ти имаш предвид и ми правиш намеци. Ще хапна гранулки, нали, кучешки, така. И така. Окей, хора, прекъсваме за един час. Как да ви хостна, казва Светомир. Нови епизод на Съдбина Кръстопът. Прекъсваме за един час, за да можем да сменим играта, малка почивка да направим и... И така, само нещо тук искам да... Само да погледна.
Добре, Вали, помогни ми, трябват ми 50 милиона, казва Базик. Хавейко, така ли? Трейзър, Трейзър, помолихте да ни е тука, нали? Говорите си налично, може да с... каквото искате да си говорите, няма проблеми. Въпрос е от наша страна тука, нали? Пак казвам хиляди пъти, ще го повторя, че ние заставаме зад каквито и да е било такива изказвания, под каквато и да е форма, за който и да е стример. Нали? Единственото, което мога да кажа, че уважаваме абсолютно всички стримъри, защото това е много тежък труд. Изглежда много леко с удоволствие. Да, и, реално и на мене ми изглеждаше така. Супер много ми изглеждаше лесно. Само, че се оказа адски трудното нещо. И се трябват усилия, трябват си воля, трябват си много желание за това нещо. Така че уважавайте всеки един. Просто стила на всеки стримър е различен. И така, затова си има фенове за едните, фенове за другите и така. Прими ми поканата по скайп. Окей, хора. В 23 часа е лате. Сега ще уточня с Ели с кого ще играем CS. Аз или това. И ще видим. Окей, хора. Айде, благодарим много, че бяхте с мене. Чао, чао за сега. Чао.